Задачата да се балансира финансирането по професионални направления е много сложна, обясни председателя на Общото събрание на Русенския университет, академик Христо Белоев. По думите му, в момента най-низкият коефициент е при специалности като педагогика 1,6, а най-високият в направление медицина около и над 8. Ясно е, че във времето ножицата много широко е отворена и тези коефициенти трябва да се направят така, да бъдат така подбрани, че да отговарят на състоянието. И може би, задържайки максимално най-големите, които са, обаче другите трябва да бъдат по някакъв начин увеличени, да може да се намали разликата в финансирането на отделните специалности и по този начин, определяйки вече по-професионални направления сумите, което е най-сложното в решаването на тая задача, да се получат такива суми, които да отговарят на възнагражденията, които са към момента. В момента базовия норматив за издръжка на един студент е 693 лева. Има определени разработени механизми, които дават около 3 да бъде минималния коефициент, който да бъде за педагогическите, икономическите и бизнес специалностите. За техническите специалности, както е 3 в момента, да бъде 5, по този начин ще се вдигнат сумите и ние получаваме спрямо базовия норматив и коефициента за съответното професионално направление за всеки един студент, каква е субсидията. Тази субсидия се добавя с един коефициент за качество, който идва от рейтинговите системи. И също, където е добро качеството в определени университети и има възможност за още допълнително финансиране. Така че стремежа на университети е към подобряване на качество, повишаване и на този допълнителен коефициент, за да може да има и допълнително средство. Вече са получени обещаните средства за увеличение на заплатите на преподавателите и служителите в Русенския университет. На преподавателския състав с около 15% се вдигат възнагражденията и за служителите с 12%. Специално за Русенския университет ни малко по-висок процент залагаме и за служителите. Така че на тази база това, което ние сме получили като допълнителни субсидии за възнагражденията, при нас вече са взети съответните решения и Русенския университет за юни месец възнагражденията ще бъдат изплатени в новите им размери. Сега очаква се да видим и занапред как ще се развива времето системата на висшето образование и финансирането, тъй като от 1 април са заложени нов размер също на възнаграждението, което ти първа предстои да се пресмята и да се потърсят средства от бюджета, нещо за което се пое ангажимент. Припомняме, че 49-то Народно събрание прие да се увеличи делът от брутния вътрешен продукт за разходи във висшето образование от 0,65 на 0,9%.